аре, няма да снимам повече, че оправихме коренилото хора. Спух. Опа, извиня. Тяга от това. Още ли? Да. Окей. Давай. Няма да ми потъва крака в гумата, Да видим, чакай. Ще видя как е. Значи... Чакай, май сети. Охо! Малко хора, сме гледайте. Гледайте. Ужас. Аре, спирам да снимам, защото тук трябва две ръце за тази работа. Аре, като я оправим ще се... Значи, качих се и сега да видя как са... Не, малко са криви. Как е изправено? Сега е изправено, така ли? Да. Окей, тогава дръж гумите.